Здравейте от Wrestling Tots, аз съм Бат Боби и съм тук за да обсъдим мачовете от Ад в клетка. Нека да започнем с първия. Първия мач беше мача Тройна заплаха за женската титла в първична сила, като в него Биянка победи Аска и Беки Линч. Мачът беше доста добър, дадоха им достатъчно време, за да направят наистина добър мач, 18 минути 55 секунди. Публиката също беше супер доволна, така беше в мача, по едно време имаше подвиквания This is awesome. Много ме скефи на Беки облеклото, имаше така някакви триъгълници в началото, като излизаше, беше много готино. Все едно екипа е го правил, все едно облеклото е правено от екипа на Леди Гага, беше наистина доста интересно. Иначе матч, както казах, беше доста добър. И трите имаха достатъчно време да си развият така, своите хватки, своите неща на ринга. Имаше доста прекъсвания на тушове, като повечето Аска беше ги, Аска ги прекъсваше. На крайна сметка Беки сама опита собствената си отрова, след като тя направи финишър на Аска, Бианка я схвърли от ринга и успя да открадне туша с него и победата. Но сигурно се лече, че и трите се забавляват добре и направиха наистина доста добър матч. Във втория матч Лешли победи Омоси MVP в хендикап 2-1. В цяло, за мен няма логика в този матч. Мисля да има такъв изход, защото в момента Омос се връща в трета глуха, тъй като реално вратата я печели Лешли, тъй като вече той има три победи, а Омос само една. Единственият плюс, Лешли явно ще го бутат за голямата титула пак, да има матч срещу Рейнс. Явно, тъй като това си го наумили, затова му дават тези победи, тъй като няма как да пратят Лешли на Рейнс, ако няма така силни победи зад гърба си. Но иначе, поне за мене, по-голяма логика ще има Омос да спечели, тъй като той е така да скажа, той е кичиста, който за мене се опитваха да пушват. На крайна сметка го използваха, за да пушнат Лешли, който честно казано няма нужда от такива победи, тъй като той си е голяма звезда в федерацията, така или иначе. На места на Седрик няма да я коментирам въобще. Аз мислех, че ще се намеси, за да коства мача на Лешли. То стана обратното, зато е нападнал Мос. И коства разсейването, което позволи на Лешли да спечели. Така че ще видим за бъдеще, дали Лешли ще... Мисля, най-вероятно ще има матч срещу Рейнс, дали ще го спечели или не, ще видим по-нататък. Третия матч, Кевин Оуенс победи Ezekiel. Матч, който не очаквах, честно казано, за да има такъв изход, очаквах Ezekiel да победи. Но в крайна сметка Оуенс спечели. Пак за в бъдеще не виждам някаква развръзка, тъй като до момента нали, Овен се побъркваше, искаше да докаже, че Ezekiel реално е Елайас. Но тук по време на матча Овен постоянно крещеше, че си Елайас, че си Елайас, но в крайна сметка не получихме никакво потвърждение дали това е истина или не. Овен победи и си тръгна. Надявам се да не продължат този сторилайн, тъй като няма накъде вече да се разпъва толкова много. Ако се случва нещо, това трябва да стане утре в първична сила. Така, следващия матч, The Judgment Day, острието Edge, Damien Priest и Rhea Ripley победиха AJ Styles, Balor и Liv Morgan. Очакване победа, все пак, както казах в моите предикшени, това е първи матч на The Judgment Day като цял отбор. И се очакваше да спечелят. Силен матч направиха. Това е третия по дължина на време матч. 16 минути. В крайна сметка реално спечелиха заради Рипли, тъй като
в Балър се подготвяше да направи клуб Дюгра на Острието. Тя му попречи и след копие успяха да победят. Да видим дали тук не се представи нов мембър към отбора на Острието. Да видим дали това ще се промени в понеделник, тъй като доста говориха, че Балър може да е четвъртия, който ще се присъедини към тях. Петия матч, Madcap Moss победи Хепи Корбин. Също очакван резултат. Мост с чиста победа. Публиката на Чикаго доста си искаха да видят маси в матча. Корбин се опита да го вкара това като заяждане с тях, тъй като тръгваше да взима маса, но след това се отказваше. Но явно може би самия матч бил по определен сценарий и не се отделиха от него. Крайна сметка Мос спечели след като беше зачиснал главата на Хорбин между стола и го удари с стълбите, след което го тушира. Да видим от тук нататък Мос дали ще продължат тази връжда или ще започне с нещо ново. След което видяхме Тиари как побеждава Мустафа Али. Направиха доста добър матч. Тиари е много добър хил и си го изигра доста добре през целия матч. Мустафа Али също като фейс много добре се представи. На няколко пъти имаше шанс да победи, но в крайна сметка изхода си беше един. Тиари да си тръгне с титлата. Тъй като там беше първа защита, откакто я спечели. И последния, за мен е най-добрия матч на вечерта. Коди Роудс победи Сет Ролинс в матч ад в клетка. Страшно силен матч. И нека да започна с това. Още с началото, като откриваха шоуто, казваха, че Коди е контузен. Че има разкъсване на частично, не е пълно, но частично разкъсване на сухожилието на пекторалния мускул. Аз си помислих, викам, това е може би някакъв сторилайн, който ще вкарат в самия матч. Не вярвах да е истина. А по-късно казаха, че при тренировка е успял да скъса цялото сухожилие и че е в доста лоша, че това е доста лоша контузия и че ще му бъде много трудно в матча. Продължавах да не вярвам на това нещо до момента, в който самия Коди не излезе, не си свали костюма, цялата му ръка беше в кръв. Тук по гърдите, надолу по ръката целя беше в кръв. И аз така пак си викам, това е пак с цел да бъде мача по-интересен, защото ад в клетка, да имаме контузен кичес, да бъде доста по-интересно. До последно не вярвах, че контузията е реална. Мисля, че някакъв грим, който са сложили. Но наистина, крайна сметка се оказа, че наистина Коди има разкъсано сухожилие на... Мисля, самото сухожилие му се е отделило от костта на пекторалния мускул. Но доколкото разбрах от други статии, са му позволили да участва в матча, тъй като той е искал да участва, тъй като най-лошото, което може да се случи за това сухожилие, да бъде цялото разкъсано, което вече е станало. Тоест, по-лоша контузия на това сухожилие по време на мача няма как да се случи. То вече е разкъсано, но пак има опасност да получи някаква друга контузия. Я към рамото, я към нещо. Защото по принцип, когато имаш такава контузия, тялото се опитва да компенсира и може да се получи контузия на някоя друга част на ръката. На сметка изнесаха, може би, най-добрия мач на вечерта. Просто нещо уникално направиха.
Сет използва и маси, за които публиката реагира супер уника, супер шумно, защото наистина искаха да видят маси. Със самата публика си беше решила, че иска да има спот с маси. Самия край на матча, преди да стигнем до края, значи през целия матч Ролинс също така атакуваше контузията на Коди. И реално при такава контузия, може би, тъй като тя е скорошна, болката е много голяма, може би е бил натъпкан с някакви болкоуспокоителни, но пак е разкъсване, пак има някаква болка, няма как. И в крайна сметка, така с доста силни удари, лечеше се, че му е подуто, лечеше, че го боли. По-късно, нали, прочетах, че това наистина е истинска контузия, за което е доста жалко, тъй като както се е върнал, Коди е силно пушван и даже имаше не като потвърдено като новини, но по-скоро като слухове, че ще спечели и куфърчето в договора, в куфърчето. И ще може да го използва да кешне върху Рейнс. Но в крайна сметка след тази контузия ще изисква операция, за да може да се зашие сухожилието към мускула отново и ще отнеме, предполагам, доста време ще отнеме за пълно възстановяване. Така че жалко, защото Коди след този матч стана най-големия бейбифейс в компанията и сега без Роман, тъй като той го няма, тъй като за момента той е вече парт-таймър, и без Коди просто ще затънат тотално. В крайна сметка матча дойде, когато Коди направи два кросроудса на Сет и се подготви да направи трети, но се отказа, взе чука, този бойния чук, който по принцип е запазена марка на трите хикса, и удари с него Сет, след което успя да го тушира, с което спечели и матча. Наистина това беше един уникален матч. Отново се появиха по време на матча This is awesome чантове. И това ми е, мисля, двата най-добри матча на този турнир. За мен са матча на Коди и Сет и матча Тройна заплаха, с който откриха турнира, женския матч. Да видим наистина от тук нататък какво ще става с Коди, тъй като направи някакъв уникален матч, доколкото разбрах, той иска да участва, тъй като ако е имал, ако контузията е била частично разкъсване, може би нямаше да го пуснат да се бие, но тъй като цялото сухожилие се е откъснало от мускула, са решили, че няма как да стане по-тежка контузията, и Коди е казал, че няма как да хората си платили за да го гледат, няма как да ги разочарова. През цялото време се виждаше на мача, че изпитва страшна болка, за което Левала му права чест, държа. И почти 25 минути непрестанно поемаше всякакви удари. Наистина матча беше много добър. Това е, който не го е гледал, препоръчвам. Гледайте матча. Наистина много добър матч, с което Коди вече официално има 3 победи срещу Ролинс. Но да видим от тук нататък какво ще правят. Защото Коди го очаква операция. Рейнс го няма и топ хората в момента ги няма. А сега още по-сложно, тъй като до Money in the Bank, мисля, до лятно тръсване, реално има мой Money in the Bank. Това са 2 месеца, защото по принцип юли, началото на юли ще е Money in the Bank и август лятно тръсване, SummerSlam. Предполагам, до Money in the Bank Рейнс няма да се върне. Той ще се върне след турнира, за да може да билдват някакъв матч за лятно тръшване. И с отсъствието на Роудс, може би за това и дадаха победата на Лешли, за да
имат пак някакъв... за да могат пак да билдват към главен матч. Затова може би единия матч на, на лясно тръсване ще е между Рейнс и Лешли. Но като цяло това е, това е от мен. Абонирайте се за канала и харесайте това видео, защото утре ще качим ревю на Първична сила. Благодаря, че гледахте. Приятен ден!